Ето, че онази поредица, която казах в предишното видео, наистина ще я изпълним и в момента компютъра ми го рестирам за 8 път и още ми прави проблеми. Просто нямам интернет и го рестирам отново и отново и не става, просто прави ми проблеми този тъп Windows 10. Тук отгоре имам едно видео за Windows 10 by the way. И така, нека да започваме. Тази поредица ще се казва Нека хейтим, в която ще хейтим определени неща. Днес съм избрал Facebook страницата на IDBG Army. Това е фен страница и няма нищо лошо. IDBG. Те са с близо 200 000 абоната, мисля. И май вече ги направиха. Контентът им е добър, някакси симпатично си правят играта, но това не е важното. Не ги хейтя, само да се знае. Не искам лапата в коментарите. Абе, ти що хейтиш IDBG? Look at this dude. И някакво, нали? Точно това очаквам. И да. Дразни ме хората в нея. Значи, аз влизам и очаквам да гледам постове, мимове за IDBG. Нали? Нормално, както в групата на типично има мимове за типично. В групата на NoThanks има мимове за NoThanks. Нормално. Но влизам там и какво да гледам? Един човек, чието име няма да казвам, нека го кръстим Гошо Атанасов. Така, Гошо Атанасов постоянно публикува разни неща. Само, но ме дразни това, което прави. Защо? Не може да се качва неща за IDBG. Не искам да гледам, нали, това влиза в твоята стая и твоята седма емотиконка показва реакциите. Търни твоя приятел. Имате ли гадже? Били ли сте там? Били ли сте тук? Ходили ли сте там? Яли ли сте това? Правили ли сте това? И просто ме нерви. Колкото и да ме дразни, не мога да казвам на човека какво да прави. Тоест, какво съм аз? Аз съм някакъв си странен тинейджър, който си прави видеа и така. И казвам на хората какво да правят с живота си. Защо? Имам пред, човека нека си качва. Ето какво ще направя аз. Отивам в настройката на групата, напускане, бам, вече ме няма там. Защото мен като ме дразни, нямам причина да стоя там. Иначе човека нека си качва каквото иска, като цяло, да. Това ще е от това видео и ще ви помоля, ако вие участвате в някакви групи, не качвате random shit, качвайте си неща за групата. Да речем, в групата на типично качвайте неща за типично, качвате в NoThanks, качвате работа за NoThanks, да речем в Шкембечурова качвате тъпоти, гнусоти и такива работи. И като цяло да. It's time to say goodbye. Ой, майко. Най-сетне след 40 минути чакане ми се пусна компютъра. Ей!